Здравейте! И тази сутрин отново на много места видимостта ще бъде намалена. Облачността ще се увеличава и около обяд в крайните западни райони, а до края на деня и в Централна България ще завали. Вятърът ще е слаб до умерен от северозапад в Източна България от изток-югоизток. Максималните температури днес ще са между 17 и 22 градуса. По Черноморието ще остане предимно слънчево на места с сутрешни мъгли. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. В планините облачността ще е по-често значителна и около обяд в масивите от Западна България ще завали дъжд. Ще духа до умерен вятър от изток, от юг-югоизток. През следващите дни минималните температури ще останат почти без промяна, но максималните ще продължат да се понижават. Ще бъде и по-често облачно на места с превалявания, а сутрин с мъгли. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Ангел Бончев.